Тази вечер в премиерния епизод на Ловци на съкровища ще прекарат заедно цял месец и ще преодолеят трудности, каквито не са си представили. Това ще е най-великото и незабравимо преживяване в живота ви. А един от тях ще си тръгне из голямата награда от $1 милион. Помнете, че сте съперници, но също и отбор. Камерите са навсякъде и ще запечатат всеки миг от живота им. На този забравен от Бога остров се събрахте вие, 12 ловци, за да търсите голямото златно съкровище и да преживеете най-голямото приключение на живота си. 11 от вас пристигнаха вчера, но един го застигна жестока съдба. Ние винаги сме подготвени. Моля, посрещнете Емил Боев. Ще ви кажа само едно. Не е важно как започваш, а как ще завършиш. Ловци на съкровища, тази вечер по UTV. Представете се, казвам се Емил Боев, на 30 години, бивш полицай. Защо бивш? Защото открих, че двама колеги взимат подкупи. Направих грешката да кажа истината. Те останаха на работа, аз си тръгнах. Реших, че е добра идея да кажа истината. Оказа се обаче, че не. Тя ги защитиха, ме изгониха. Защо влязохте в Ловци на съкровища? Защото един от участниците умря преди началото на шоуто и им трябваше заместник. И приехте без колебание. Не, първо гледах видеото, после го гледах пак, докато не видях нещо, което никой друг не беше забелязал. Какво? Че не е инцидент. Убийство е. Искате да кажете, че на този остров има убиец? Да, сигурен съм. А останалите участници? Някои се мразят още от първия ден, някои лъжат, някои крият неща, които не биха искали да излязат наяве. Страхувате ли се? Не. Защо? Защото убиецът не знае кой съм. А кой сте? Човекът, който ще го намери. Какво се случи след началото на шоуто? Изабела умря. Толкова бързо? Да, шоуто започна, после започнаха убийствата. Значи вече има 2 жертви. За сега. Какво имате предвид под това? Че не мисля, че е приключило. Смъртта на Тони Би уж е инцидент, но и двамата знаем, че не е така. Знаете какво показаха изследванията. А бележката? Каква бележка? Операторката ви е дала бележка. Това не беше въпрос. Какво пишеше в нея? Някой наблюдава. Камерите? Не, те показват това, което продукцията иска да видиш. Аз говоря за друг наблюдател. А кой е той? Ако знаех, вече щеше да я арестувам. Какво според вас се случва на този остров? Всички играят роля. Пред камерите, извън тях. Но рано или късно маските падат, а когато това стане, някой ще умре. Рая как ти действа? Не умея да флиртувам, не си падаме по скоростните свалки, обаче тя успя да ми влезе под кожата. Очите й, смеха й. Мислиш ли, че тя се държи така с теб заради това, че си полицай и можеш да разбереш подмолните игри, ако има такива? Иска ми се да вярвам, че това са само ваши спекулации. Кажи няколко думи за Георги. Досието му в полицията е на един провален живот. Дребни кражби, катастрофи, сбивания, футболно хулиганство, сигнали за домашно насилие. Бившата му съпруга дори се извадила ограничителна заповед. Някак си е бе успял да се отърве от затвора, но беше стар познайник на полицията. А нищо чудно и добър приятел. Няма да е първият, който безнаказано се измъква, защото знае тоя и оня на правилните постове. А за случилото се звания? Не го заслужаваше. От разходките из острова намерили нещо? Да, пещера. И какво е толкова необикновеното? Човек беше зазидал отвор към по-дълбока пещера. Тоест някой друг е бил тук вече и не иска да се знае нещо. А когато камерите, които ви снимат, спрат? Какво за тогава? Някой искаше да ми каже нещо, знаеше повече, наблюдаваше. Защото има места, където камерите не достигат. Места, където няма оператори. Места, които продукцията не снима. Но и там има очи. Очите на човека, който чака следващия ход. Шоуто започва. Започва и ловът.
Реалити е книга, която умело съчетава криминална мистерия, психологическо напрежение и света на телевизионните формати. Мария Пеева поставя героите си в изолирана среда, където всеки играе роля, всеки крие тайни и никой не е напълно невинен. Това е история за истината зад камерите, за маските, които хората носят и за опасността да подцениш човека, който стои до теб. Защото понякога най-интересното шоу не е това, което гледат зрителите, а това, което се случва зад кулисите.